Здравейте с Култура БГ в денят сряда, протестен ден, а иначе 18 май като цяло. Но какво ще ви предложим ние, за да разтушим тези наши социални проблеми в страната? Първият от поредицата приказни балове, където ви очаква завръщане в епохата на суинга, ще се проведе на 25 май сряда от 20 часа в Централния военен клуб. За събитието ще ни разкажат Михаил Йосифов и Васил Каркеланов. Добре дошли. Добро утро. За това след минутка. После ще ни гостува Антонета Дончева за доста сериозната си монография Самуел Бекет, Сияното отсъствие. За нея ще си говорим по много теми, или поне аз ще се опитам да си говоря, тя си знае. След това ще представим 53-то издание на Международния фестивал Софийски музикални седмици от 23 май до 2 юли. Професор Момчил Георгиев, директор на фестивал, ще ни разкаже. Повече имаме и включване от Пловдив, където Владислав Севов. Влади, здравей! Здравейте, от Пловдив настоятелно ще ви поканим да се присъедините към всички нас в края на седмицата, когато предстои втория дълъг уикенд на Международния фестивал за съвременен танц One Dance Week. Както казват организаторите, това е уикендът на трите бащи. Има спектакли от България, Белгия и Бразилия. Нашия фокус днес ще бъде предложението от България, световна премиера на спектакъла Свободно падане на Марион Дарова. След малко ще си позволим да прекъснем настоящата и репетиция и да се срещнем лично с нея. Прекъсвайте, имате пълното ми позволение. Ние сега ще се включим с Александра Гюзелева. Тя е в Гьоте институт, за да представя съпътстващата изложба към 25-то издание на Габровското биенале. Шани, заповядай. Здравей, Дими! Тук пред Гьоте институт сме се събрали, както виждате, голяма компания. Маргарита Торовска, която е директор на Музея на хумора и сатирата. Биеналето се открива на 20 и съвсем скоро ще продължи до 30 септември. За основната тема и събития ще си говорим сега. Както и Олаф Вестфален, който е художник, роден в Германия. Негови произведения се излагат в Европа, както и в Нью-Йорк. Той е куратор на настоящата съпътстваща изложба в Гьоте институт, която е озаглавена тренинг за чувствителност, и предстои още една изложба, съвсем различна, на биеналето в Габрово. Превод в ефир Милкана Делер. Здравейте на всички! Нека да започнем с Маргарита Доровска и темата на биеналето, економия на средства, която звучи изключително актуално в днешния ден, но вероятно не е мислена точно за тези събития. В какви посоки ще се развие тя? Темата економия на средствата е, разбира се, много габровска тема, но основният фокус в нея е екология и економика. Фокусът е климатичната криза и въпросът, който поставяме, е колко ни е достатъчно. Защото нагласата, че така, потребяваме повече, че всичко трябва да бъде по-бързо, по-голямо, по-скъпо, всъщност не е много устойчива в една ситуация, в която ние в крайна сметка разполагаме с ограничени природни ресурси, които черпим много, много бързо. Кога набелязахте тази тема? Тази тема набелязахме още в края на предходното биенале. Тя беше така подсказана от тогавашния член на журито Васъв Куртун. Тя е изключително подходяща, освен това, за едно биенале, което на фона на така мега събитията по цял свят е с доста скромен бюджет. Да разберем сега тренинг за чувствителност. Това заглавие, в каква посока, господин Вестфален, се вписва в зададената тема на биеналето? Това, което Маргарита описа, е проблем, който основно се дискутира на ниво екология, опазване на околната среда. А тук става въпрос всъщност за отношението на гласата на хората и философските проблеми, които ние имаме в ситуацията, в която се намираме. И хуморът е един от начините да се обърнем
към тази тема и към тези дилеми и парадокси, с които ние се блъскаме в живота днес. Да направим шега с нещо е отношение към една доста сложна и комплексна тема и парадоксална ситуация. Така че има шеги, има хумор в тази изложба, няма много сатира, но мисля, че това са по-скоро тези субтилни проблеми, които имаме културни в това отношение. Съпътстващата изложба в Гьоте институт се открива днес. Каква ще бъде изложбата в Габрово и кои са артистите всъщност, които сте поканили? Не съм сигурен, че ги познавам всички. Наизуст те са 18. Тази изложба, която в момента е в Гьоте институт, е въведение в голямата изложба, която ще бъде представена в Габрово. Четирима артисти са представени, които по един или друг начин са свързани с темата и имат един по-хумористичен подход към нея. И това е по-скоро една като сателитна изложба и продължение на това, което се случва в Габрово. Извън участието ви тук, кои са темите, които ви вълнуват и върху които работите? Извън. Не съм мислил за много други неща в момента, защото бях доста заед. Следващия голям проект, върху който ще работя, е свързан с една група артисти, които става въпрос за хора от медицинския бранш, които предлагат културата като вид терапия и да не бъдем ние артистите толкова отдалечени от света, а наистина да прием реалността такава каквато е и да наслаждавайки се, приемайки света естетично, да бъдем естети, вървейки към края на света. Последно, къде ще бъде този проект, върху който работите? Това е проект, който в момента разработваме, основно в Германия, но и в Швеция. Следващия проект ще бъде в Künstlerhaus Bremen в Германия. Маргарита, кои други събития бихте споменали от предстоящото? Със сигурност трябва да напомним на зрителите. Биеналето се открива на 20-ти. Това е петък. В 7 часа това е поканата, която е всъщност парчен за Габровски пестил и се изяжда съвсем економично. След това продължаваме лекции, разговори с членове на журито. Самата програма по откриването е от 20 до 24 май. В рамките на това откриване се случва и премиерата на танцовия спектакъл на Коста Каракашан, Последния залез, който има много интересна локация и това е Габровското депо за неопасни отпадъци. В рамките на това биенале ние работим с изключително много партньори, екоорганизации, които са някакси експертите, на които ние разчитаме. Освен изкуството, което показваме, да организираме изключително интересни събития, които да въвлекат различни общности и да ги ангажират с темата. Добре, много благодаря. На добър час на биеналето. Има много време, много събития. Надявам се, че ние тепърва ще ги проследяваме. Благодаря ви много. На добър час. На финала на нашето пряко включване да кажа, че ние се намираме в двора на Гьоте институт. Изложбата, за която говорихме, е на втория етаж в галерията на Гьоте институт. А тук се намираме пред една стена, която е нарисувана от Станислав Беловски по покана на Гьоте институт. Разбирате посланието, то няма нужда от много пояснения, свързано е с войната в Украйна. Послание за мир и солидарност. Дими, към теб. Най-сетне стигаме до пролетният приказен бал за връщане в епохата на свинга. Отново повтарям, защото със сигурност сте забравили нашите гости Михаил Йосифов и Васил Къркеланов. Добре дошли още веднъж. Добре заварили, да. Не сте се отпуснали достатъчно от така въведението в нашето предаване. Вече си влизаме в пролетния бал. Много ни е приятно. О, на нас е истинско удоволствие. Хем ще има време за хората. Така в достатъчно предварително сме обявили събитието, за да може на 25-ти всички да се съберат под строй и да балуват, казвам, хубава българска дума. Балуват, да. Да.
Това е всъщност едно възраждане. Това е едно завръщане. Опасна дума напоследък. Да, нали? Да. Да. Един ренесанс, можем ренесанс, да кажем. Ренесанс, окей. По-елегантно. Едно завръщане на една емоция, на едно преживяване от началото на миналия век. 30-те, 40-те години в големите зали на нью-йоркските клубове с големи оркестър, с цялата тази емоция на туалети, на пури, на алкохол, на сух режим. Да, сух режим. Аби сух режим, то тогава най-много се е пиело, както знаем. Да, суша няма насищане. Всъщност, на мен лично и на нас заедно, пък и на много други хора, предполагам, им е писнало вече от политика, да, от всичките тези вълнения, изкуствени и естествени, войни в 21 век, пълен абсурд. И газ, тръбопроводи, колко досадно. Газ, възможно. Мас и оцет, да, стана цялата история в един момент. Да, надявам се да не стигнем до въшките, но това е нашето решение за едно бягство, поне за няколко часа, защото имаме нужда от един рестарт на емоциите, на съзнанието ни. Е, с това сме се захванали с господин Йосифов, да, бенд лидер. Господин Йосифов наистина е много вътре в темата на свинга, което защото това е не само една, може би, така най-красивата епоха, поне за мен, една от най-красивите епохи, специално за 20 век, 100%, но това е ражда едно прекрасно изкуство и едно прекрасно течение в музиката. Джаза в тези години е бил една, според мен, много истинска музика от тази гледна точка, че е бил хем много популярен. Хората са го припознали като абсолютен хит в това време. Еми, да. А на всичкото отгоре е бил адски красива музика, направена от страшно добри музиканти. И на мен като музикант винаги това много ми е харесвало. И с този бал мисля, че ще възвърнем хем качеството на свирене, което слава Богу, в последните години в България доста качествени музиканти. Да, смея да кажа, да, че има. И яхваме тази вълна на качествен български джаз. И всъщност добавяме към него няколко млади хора от музикалната академия, които те първа ще се въвличат в българския джазов живот. Така, вълнуващо събитие за мен. Вълнуващо от факта, че има две премиери, две чисто нови парчета. Песни, ами много хубаво. Свои песни. Едното е една балада с малко рокерското название Deep as Dark. И това е всъщност една любовна песен, която Джорджа Павлова измисли текста, пък аз измислих музиката. И една песен, която се казва Спасение, не е пък Велека Цанкова, друга да ни солистка, тя подаде като идея и е разработена в момента. И ще бъде готова прясна, топла на 25-ти в 8 часа. В 8 часа във военния клуб, да кажем. Да, да, в 8 е началото на бала. Обаче, да, в 7 часа. А, така. Нашите приятели от Линди Хоп ще проведат един блиц курс за всички, които може би изпитват притеснения да се отпускат, да танцуват. Може би си казват, аз не съм на чак такова ниво в суинга, че да изляза на дансинга. Точно заради тях правим тези блиц курсове, основни стъпки, то по-скоро едно отпускане и предразполагане за самия бал. Така че всички, които имат някакви съмнения в танцовите си умения, могат да заповядат в 7, притежавайки билет за шоуто, за тях курс е осигурен. Идеята е наистина да си изкараме прекрасно. Това е същевременно и танцова забава, това е и концерт, това е най-вече, но, както казах, прекрасно преживяване. Музикално. Между другото, мога ли да вмъкна, че ако някой не се чувства много сигурен в танците, може да се движи по абсолютно хаотичен начин за нас. Ами разбира се, той свинга предполага един контролиран хаос, така да го наречем. Също е важно, че за дрес-кода да кажем някои думи, защото хора с анцузи, не вярвам, че така някакси ще усетят епохата на 30-те. По принцип, тази епоха ми е много любима. Имаше един филм на Уди Алън Midnight in Paris. Главният герой по фантастичен начин се пренесе при любимите си така исторически личности от изкуството и културата в началото на века. Ние правим подобно нещо,
За мен този период е много любим. Това е най-готиният дизайн с заоблените форми. Материалите са най-истинските. Дърво, камък, стъкло, метал. Няма никаква пластмаса. Отношенията между хората са били също така по-искрени сякаш. Морала е била различна. Любовта е била различна. Емоциите са били много по... така искрено споделени, от друга страна прикрити в определени моменти. Всичко това е много така, звучи много приказно и увличащо, затова се казва пролетен приказен бал, защото пренасяме всички там, като с машина на времето. Всъщност това има още една причина да се казва приказен. Ние с Мишо тези балове ги измислихме още преди COVID. Да, да. Преди пандемията. Преди пандемията, след което обаче генерирахме приказки за джаза като по-камерен вариант. Да. И сега вече приказките се развиват в тези приказни балове. Да. Затова, щом има пролетен, ще има есенен. Супер. Ще има зимен. Да кажа и кои ще бъдат участници, освен, нали, прекрасните Велека Църкова. Задължително трябва да кажем. Задължително трябва да кажем, че Ангел Заверски ще бъде на пианото. Ние го и виждаме тук, той се приплъзва пред нашите смутени погледи. Велислав Стоянов с неговият фънк тромбон ще влезе в суик епохата този път. Прекрасно. Той може. Той може, да. Той има... Тромбона го употребява от 13 век до 21 век във всичкия му диапазон. Както и нашият прекрасен барабанист Атанас Попов и басистът на басистите в България Борис Таслев, който може да го видите от Народния оркестър всички варианти на латино, джаз, поп, фънки, музики и така нататък. Ще имаме няколко млади хора. Интересно е, че имаме едно момче от Китай, който завършва нашата академия. Сюнин се казва той. Едно момче, който е половин кипарец, той се казва Александър Скрасидис. Един саратник на фънк тромбона, фънк саксофона на Иван Йорданов, който обаче пък тук пак ще влезе в неговия свинг вариант. Супер. И едно момче, което по-настоящем работи в операта, но е мой студент в академията, той се казва Алекс Витков. В тази компания, този така малък, но спретнат колектив, ще... Тамам, както казват, нямате турчин в това, но тамам. Нямаме, даваме път на младите. Да. Точно така, наистина обещава да е изключително интересно. На 25-ти, пак казвам, в 8 часа във военния клуб, традиционно място за срещи в епохата, защото да не забравяме, военния клуб е място, където и в Стара София са се правили и през 30-те, че и така по-рано е, баловете... Това е създаден с тази цел, всъщност. Кемал Ататюрк е бил там на балта. Да, какво да говорим? Грехота е да не го използваме. Грехота е човек да тръгне по тия славно място. И смятам, че ние ще влезем съвсем достойно там. С нашите приказни пролетни балове. Надяваме се. Аз не се съмнявам и от сърце желая успех. Като наближи време, пак ще припомним ние за събитието, защото то е важно, че хората не се разсейват. Никакъв случай. Да. Подстрой всички на бал. Подстрой всички на бал. 25 май и със случане на стъпки преди това. Всичко ще е перфектно. Благодаря от сърце и на много част. Благодарим. Беше удоволствие. Както винаги. Връщаме се при Владислав Селов, който си е в Пловдив. Къде е? И в духа на финала на вашия разговор да припомним, в петък подстрой всички към Пловдив. Световна премиера, трета за това издание на One Dance Week. Спектакълът Свободно падане на Марион Дърова, която сега е при нас. Ние сме се качили на сцената, където тя репетира. Здравейте! Здравейте! Човешките ни взаимоотношения, човешката същност отвън принадлежността ни към пол и социални елементи. Това ли разглеждате в спектакъл? Да, и не само. Да. Да кажем, че съм изходила от изследванията на Лакан, така в Жак Лакан. В последно време се интересувам от него. И той поставя нещата така. Мъжкото и женското са едни позиции, които не зависят от биологията. Т.е. мъжкото и женското са изработка на нашата култура. Функция на нашата езика. Функция на езика, разбира се. Нямат отношение към биологичния пол. Как се пренася това в движенческия език? Тези идеи, които са философски. Типично за вашите спектакли, между другото. Да. Опитвам се да...
да прокарвам. Наистина е много трудно. Става дума за език преди всичко, нали, щом говорим за Лакан. А ние работим с езика на тялото. Всъщност обаче не е толкова далече идеята, защото той говори за тялото, което преживява и тялото, в което се отразява езика. А какво се отразява в този своеобразен айсберг, положен на сцената, Викенти Комицкия, художник на спектакъла? Да, благодаря, че го споменахте. Викенти Комицки дойде специално за да направи сценографията. Той е артист, който е ситуиран в Берлин. Да. Познавате го. И всъщност това е негов дебют по отношение на сценография. Той прави инсталации, картини и такива неща. Много се радвам за неговото участие. Този айсберг, така да кажем, доста стилизиран, ще използвам тази дума метафора, така че е лесно четима, за това, което слагам като, нали, най-главна тема, нашата изначална липса. Това е някакъв обект, който е метафора на нашата изначална липса, която е вътре в нас. Тя не е извън нас. Затова танцьорите така и не могат да го изкачат. Естествено, разговора приля към екипа, танцьорите, част от тях са и хореографи, има и актриса. Можем ли да кажем, че те се участват в някакъв вид лаборатория, а не просто изпълняват актьорски задачи? Разбира се, така екипа е много цветен, освен хора с много различен опит. Това са и хора, които обичам, приятели. Нека да спомена кои са. Да. Мартина Апостолова, Яница Танасова, Цвета Дойчева, Пламен Кънев, Жана Пенчева и Николай Марков. Искам да кажа, че музиката е на Климент Дичев. И има и мапинг, който е на Ивелина Иванова. В анонса споменавате митологични същества, които носят белезите и на мъжкото, и на женското начало. Как всъщност какво можем да припознаем в тяхното присъствие? Как можем да го различим? Да, митологията и защо културата ни, като се върнем към митологията, която е така един резерв на културата ни изобщо. Образите на мъжкото и женското са много, много ясно изведени и аз се заигравам с тях в представлението, разменям роли, така, играя си с това, кой е носител на мъжкото и на женското от изпълнителите. Съвместен е спектакъла на One Dance Week и Тупло Централа. Да, това е една колаборация, която мисля, че се случва за пръв път и надявам се не за последен. Много ценно партньорство, защото за пръв път подкрепят един независим артист, какъвто съм аз. И шансът е голям. И защото представление, което е от съвременен танц и перформанс, да се качи на голяма сцена, е събитие. Благодаря. Надяваме се наистина да има повече такива събития. Вие сте и носител на награда ИКАР, т.е. независимите артисти, съвременният танц все по-често попадат в полезрението и на по-широката публика, така да кажем. Заповядайте този петък, а и в събота, неделя и понеделник на One Dance Week. Задължително. Това е спектакъл, който чакаме с огромен интерес. Както дочакахме с огромен интерес книгата на Антоанета Дончева Самюел Бекет «Сияйното отсъствие». Една впечатляваща монография, както се казва, това е за смели читатели и хора наистина, които искат да разберат нещо за този велик автор, считан за не случайно за най-големия драматург на 20 век. Или поне Годо е прието за така носи тази слава. Но Антоанета, това е на първо място, да кажем, първата въобще в България монография на Бекет. Как така? Никой не се е осмелил да нагази в тези черни пространства на неговата изключителна фантазия. Ами,
За мен това също е учудващо, че до сега никой не се е осмелил да направи монография, но може би си е чакал мен. Да, аз да и аз така го усещам. Монографията. Да. Знам каква е, просто защото си говорихме, аз не мога да, не способен съм да лъжа, че всъщност вдъхновението ви идва от този легендарен спектакъл на Леон Даниел, който всички сме гледали в упоение по не знам колко пъти. Да, наистина първи импулс беше от този спектакъл. И си спомням, това беше някъде декември 88 година излезе премиерата на Леон Даниел. И ние една голяма група студенти отиваме, гледаме. И голяма смях, ама се заливаме и толкова ни е приятно. Сълзи ни потичат от смях. До един момент. Да, не, излизаме после, ходим по улиците на София, отново се смеем. Един е поцо, други е лък и кой кого ще обеси, как ще падне дървото. И в един момент започнах да мисля за тази пиеса всеки следващ ден, ми ставаше по-несмешно. И така продължавам да мисля и ми става все по-несмешно. Някаква утайка се получи. И тогава си казах, трябва да видя каква е утайката. И бавно-бавно през годините започнах. И докато разбера каква е утайката за тази книга, минаха 10 години. Еми точно. Бекет все пак е известен, един от най-известните автори в това, че той нищо лесно не предлага, нищо лесно за смилане, по никакъв начин. Вие сте споменали тук и Пинтер, който е един от най-големите му така... Последователи и фенове. Да. И той точно това каза. Аз съм благодарен за всяка дума, именно защото не е лесна, защото не ми предлага... Решение, не ми дава решение, не ми дава отговори, не ме пита глупаво. Не ме успокоява. Показва ми дъното. Точно. И всъщност това е величието на този автор. Така е. И знаеш ли, Бекет е бил изключително благороден и е имал скромност, която е много рядко срещана при хората на изкуството, особено известните. Да. Когато получава Нобеловата награда през 1969 година, той отказва да отиде на церемонията и казва, всъщност моята литература трябва да бъде забравена. Такава литература не трябва да бъде награждавана. И какво се оказа сега последните години? Пандемия, война. По време на пандемията, когато завършвах книгата, страшно много си мислих за Бекет, че сме в изключително Бекетова ситуация. Затворени, изключена всякаква комуникация, стоим като в края на играта, гледаме през прозорчето, и казваме, че нищо няма да се случи. А войната, разбира се... Вече съвсем ни вкара. Да. Значи войната ни вкара в онази нищета, за която той, нали, изследва до дъно падението. В ентропията. Точно в ентропията. Вие и започвате една от първите глави, ако не се лъжа. Ами всъщност, именно посветена на ентропията. Да, социалната и персонална ентропия, това е така под заглавието. И ентропията се характеризира с нарастване на несигурността и хаоса в една система. И както виждате, Бекет е пророк. Ужас, да. Пророк, разбира се, че е пророк. Да. Разбира се, че е пророк. Почти всеки от големите мъдреци, от големите философи, който бръква в човешкото и в черното на човешкото, той е неизменна част от нашата антропология. За съжаление, ние сме много склонни да падаме, много сме склонни да се потапяме в чернотата, много сме склонни да се предаваме. Много сме склонни да се затваряме в себе си. По време на пандемията и това, което е характерно за Бекетовия герой, е и това, върху което е посветена голяма част на книгата, загубата на персонална идентичност. Да. Нарушаване на връзката минало, настояще и бъдеще и по някакъв начин лишаването от памет. Не знам дали забелязваш до каква степен съвременният човек е все едно болен от амнезия. Забелязвам. И това, с което най-много се гордея и смятам за мое откритие, е така наречената протезна идентичност. Не знам дали си обърнал внимание на това.
И ако ме попиташ какво е протезна идентичност, ще ти кажа. Еми, хайде. След като изчетох така всичко от Бекет и разбира се, една от основните линии в неговите творби е разпада на човешкото, разпада на личността, си казах, все пак има тук нещо скрито. И тогава направих този паралел между Рикьор и Бекет. Рикьор казва, че нашата идентичност, нашето аз, се гради през наратива. Разказът е това, което ме конструира. Да. Без разказ нямаше живот, няма Митко. Бекет мълчи. Да. А и Бекет казва, тук все пак няма да има разказ, особено разказ, който да бъде континуитетен. Ще има разказ, но той ще бъде говорене, безпирното говорене на човека. И протезната идентичност, всъщност, аз се разпростирам, тръгвам от Бекет, но според мен тя може да бъде феномен, който е характерен за целия 20 век и цялото ни общество, е тази идентичност, която създаваме чрез говорене. Безотносително към истината. Всеки ден, всеки от нас конструира някаква идентичност, за да може да мине през дните. Защото е много тежко да се разпадаш, както Бекетовите герои. Много е тежко да ти отнемат всеки ден по нещо. Приятелите, историята, разпада на човешко. Той разпада на смисъла. Да. Разпада на смисъла. Много добре го каза. Безмислието. И тогава си създаваш една протезна идентичност. Идва от протеза, да, която може да бъде бастунче, може да бъде цял крак, може да бъде цяла глава. И я използваш. И това мисля, че наистина може да го видим ежедневно. Как хората конструират изкуствена идентичност, която разказват. Да, да. Аз мислях, че това беше принадлежно по-вече. Това е като рибарите, да, които отиват на риба и после се завръщат и започват да разказват една история. Да. Колко са добри. И след 20 пъти тя вече се превръща в истина. Точно така, и това е Бекет. Ние няма, не можем да изчерпаме темите. Не. Ние имаме, трябва да разкажем за епохата, трябва да разкажем за хумора, трябва да разкажем точно за смисъла и загубата му, за липсващите думи, за тишината. Нямаме как. Наистина, по-скоро препоръчваме нашите зрители, ако обичат Бекет, ако обичат въобще тази философия, ако искат да открият нещо и за нашата епоха, да, която е толкова разклатена именно от гледна точка на смисъла и заменена с изкуствени идентичности и промити мозъци, това е тяхната, да, книга. Благодаря и поздравления за този титаничен, смея да кажа, труд. И аз много благодаря за поканата. И винаги сте добре. Винаги се радвам да ви гледам. Благодаря. Благодаря много. Ние захождаме към Националната музикална академия. Здравейте! Студенти от Висшето училище по изкуствата в град Тюрих ще бъдат диригенти на нашия концерт. Те са студенти на професорите Иван Василевски и Кристоф Брунер. Солист ще бъде Теодора Атанасова. Ще чуете произведения от Феликс Менделсон Бартолди, Лудвиг ван Бетовен и Робърт Шуман. В Швейцария класическата музика е на почет и има голям интерес от младите хора за следване. При нас също имаме хора от най-различни държави, много интернационално е. Има голям интерес. Това се дължи също в Швейцария на изключителната активност на страната като образование, да влезе музиката в образованието на учениците. Има много музикални школи, има много аматьорски оркестри, хорове и това допринася много за популярността на класическата музика. За мен винаги е много емоционално да се върна тук, където съм роден и където съм учил, да работя с колегите от тук, от София. На това място искам сърдечно да благодаря на ръководството на Национална музикална академия за този шанс да можем да правим тази съвместна работа. За мен това е като осъществяване някакво двете култури, които в мен нося, българската и швейцарската, сега европейската, която имам, западноевропейската, просто се сливат и общия знаменател е класическата музика.
Вече няколко пъти съм идвал в България и всеки път се радвам да съм тук и да имам възможност да работя с прекрасния оркестър. Щастлив съм. Оркестърът се справя впечатляващо добре и показва умения, които са на световно ниво. Свикнали са да работят с млади и тепърва прохождащи диригенти и се сработваме чудесно. Има симбиоза между нас, която се усеща още по време на репетициите. Композиторите романтици черпят от тази симфония своето вдъхновение. Те много я обичат и не случайно много от тях казват крилати фрази, свързани с произведението. Робърт Шуман я нарича най-романтичната. Сравнява я с гръцко момиче между два северни гиганта, третата и петата симфония, както казва той самия. Хектор Берлиоз казва за втората и част, в която се съчетават мелодични, почти вокални теми с непрекъсната ритмична пулсация, че е написана от Архангел Михаил, а не от човек. За последната част Пьотър Илич Чайковски казва, че е фантастична картина от света на духовете, елфите и гномовете от Съня на нощта срещу Еньов ден на Шекспир. Симфонията е завършена през 1806 година, заедно с неговата пета симфония. Той е композирал двете произведения почти едновременно, макар и да се различават съществено по техния характер. Самият Бетовен е и диригент на първото изпълнение, а то е направено в частния дом на големия по това време любител на музиката Любковиц. Не случайно, автора има и посвещение на това първо изпълнение. То е на княз Опенсдорф. Причината за това е, че по това време Бетовен имал известен проблем, който е бил решен от княза. Именно за това диригента и композитор е бил много благодарен и е направил това първо изпълнение. Първото официално изпълнение на симфонията е дирижирано отново от автора и е в Бургтеатър. Казват, че композиторът е създал нов лиричен жанр в симфоничната музика. Това е и най-голямото симфонично произведение, лирично произведение на Бетовен. Частите му са изключително характерни. Казват, че втората част е най-забележителната любовна част, която е писана от автора, а началото, въведението на първата част е истинска поетично вдъхновение за много композитори от последващия етап на развитие на класическата музика на романтиците. Заповядайте на нашия концерт тук в залата на Националната музикална академия в петък. Сега се отдаваме на 53-то издание на Международния фестивал Софийски музикални седмици. От 23 май до 2 юли ще се проведе той. Професор Момчил Георгиев е при нас, директор на фестивала. Добре дошъл. Добре, добре. Много време, много събития. Просто не знам откъде започваме. Айде с откриването да започваме, защото то предстои най-близо. Откриването е в понеделник на 23 май, зала България, вход свободен. Заповядайте на концерта на филхармония Пионер, която отбелязва 70-та годишна от основаването си и 110 години от рождението на нейния вдъхновител и създател, професор Влади Симеонов. Рамката на фестивала всъщност е младежка, тъй като ние пък закриваме на 2 юли със Световния младежки оркестър под палката на Дамяно Джорана и соли Светлин Русев. А вътре има над 100 прояви, има много участници от 17 страни.
Има, разбира се, много акценти, които са важни за нас, както световни годишни на Шуберт, Цезар Франк, така и на нашите Александър Райчев, Лазар Николов, 100 годишни ни, на Александър Текелиев, на Ангел Котев, на Атанас Атанасов. Продължаваме много линии, които подхванахме преди 3 години, например, преглед на симфоничните оркестри, който много липсваше последните години. И тази година за първи път на нашата сцена ще бъдат Ямболския камерен оркестър, Дианополис, Българския камерен оркестър от Добрич, Пловдивска филхармония не е идвала отдавна, ще дойде с Майлер четвърта симфония. Хоровете пострадаха много в последните 2 години на пандемия и, както стана преди малко и въпрос с вашата предишна събеседничка, ние се опитваме да събираме идентичностите и така да пъдиме менталните вируси, които се завъдиха в този период, включително и в така изкуството. И събираме хоровете в един много голям модул, който им дава възможност отново да стъпят на сцена, да се представят в различни ракурси. Фестивалът ни е фестивал на премиерите и на репертуара. Както винаги, да. Както винаги, много нова българска музика с премиера на балет на Васил Казанджиев, на Георги Ернудов, на други автори. И не какви по-малко... Какви ти автори? Легенди? Да. И не по-малко пък хора, които идват от чужбина, българи, които имат кариера и които тук не са толкова известни, като Теодора Сороков, Яна Бурова, Ангелина Абаджиева с Лили Бояджиева заедно, Ружа Семова, Асен Танчев, нали, от по-младите, Виви Василева също в солистите, в концерта на солистите, който ансамбъл чества 60 години. Тази година на 28 май, там ще има специално написана творба за Виви Василева. Така че е много пъстро така фестивалното разнообразие и афиш. И нека всеки да намери каквото иска. Включително има джазови концерти, има така кросовър с фолклор и с православна музика. Да, и все пак наистина човек трябва да се ориентира в това многообразие, да намери онова, което. Дайте няколко ваши препоръки, чисто акценти. Знам, че всички са ви важни, че няма как да изберете. Но след откриването на 23-ти, което пак повтаряме с ход свободен и така едно задължително за любителите на музиката преживяване, пионер, легенда, започват вече много-много, нали, напрегнато едно след друго започват тези събития. Кое е първото, което можем да акцентираме след откриването? Следват веднага вокални рецитали в френски стил на Соня Маринова, в италиански на Крум Гълъбов, песни на Свиридов, изключително хубави и непознати в България, в рецитала на Кумпиков. Както казах, честването на софийски солисти на 27-и пък Камерата Орфика заедно с Симфонията София ще имат интересен концерт с Антон Радулеско по диригентството на украинска диригентка, втори диригент на националния им оркестър Наталия Понмарчук. Между другото, ние даваме сцена на украински и на руски музиканти. Тъй да, като защото знам за този акцент и да стигнем и да, до него. И да, и двете страни, така, в двете страни пострадаха. Ние даваме и сцена на един концерт, който сме нарекли Изкуството е над войната, който участват руска пианистка Евелин Березовски и украински пианист, които заедно ще свирят. Има и други такива прекрасно концерти, Руснак и Латвийка. Да, да, не, така то, точно така трябва. Това е пътя, да, това в който е да се намерим най-после като точно нормални така, хори. В диалог, каквото, нали, Софийски седмици винаги е бил средище на диалог между изтока и запада, сега между изтока и изтока. Да, както се оказва. И пак изтока и запада, за съжаление. Впрочем, на темата изток ние разширяваме още географията си. След много успешния концерт за южнокорейска музика тази година идват 7 изпълнители на традиционни корейски инструменти, които са признати за национално нематериално богатство. И те в съчетание с наши класически музиканти ще имат много интересен концерт на 14 юни в Камерна зала България с такава музика. Аз ви обещавам, че ние много редовно ще следим и постоянно ще пускаме съобщения за нашите зрители. Кога, къде и какво да гледат, слушат, да преживяват. Има цялата програма, могат да я намерят в интернет. Така че точно на първо място, на добър час, започваме на 23 до 2 юли. Благодаря и се надявам да ни насмогнете на многотията. Ами наистина. Ще насмогнем. Благодаря от сърце. И аз благодаря.
преди да се разделим, да ви разкажем за Минко Михайлов, един от най-награждаваните в последно време български фотографи. Повече за пловдивчани на сега. Фотографът Минко Михайлов представя изложбата си «Азия» в градската художествена галерия в Пловдив на улица Княз Александър I. Колекция от градски и природни пейзажи, портрети на случайни минувачи и будистки монаси привлича почитатели на фотографското изкуство и на Минко Михайлов, известен пловдивски фотограф и страстен пътешественик. От неговите 41 творби се усмихват жителите на Югоизточна Азия и Обединените арабски емирства, уловени от обектива в делничната суетня или в мигове на самовглъбяване. Фотографиите разкриват добронамереното любопитство, с което пътешественикът е изучавал обектите си. Камбоджа, Мямар, Виетнам, Лаос, Тайланд, Филипини. Това са държави от повечето държави са в Индокитайския полуостров, югоизточната част на Азия и единствено Обединените арабски емирства е малко по-страни от тази група държави. Но и южната част на Азия. Държавите са малко или много свързани с крайности от много плюс към много минус, от по-богато към по-бедно. Има ги двете крайности. Другото е, че са изключително колоритни. А специално в тази част на Азия, в която аз съм бил няколко пъти, хората са изключително гостоприемни. Дори бедни са щастливи, усмихнати и приветливи. Без искам да го правя, винаги акцентирам върху красивото и позитивното. Не съм от хората, които така снимат тежкия репортаж. Предпочитам да представя красивата част на страната. За другата има и други, си има други хора, но аз не го правя умишлено. Просто интуитивно винаги представям красивото. Всички са уловени моменти, някои са чакани моменти. Даже има ситуации, които съм ги чакал няколко дена. Има и доста пейзажи, но специално стрит кадрите, които са немалка част от изложбата, са уловени моменти. На мига, нали, нещо случва се, повече не се повтаря. We'll be right back.